Повечето от вас ще затворят това видео в следващите няколко секунди и това е нормално, защото това не е за всеки. Но за онези, които останат, ще научат нещо, което ще промени изцяло начина, по който жените ги възприемат. Вижте, привличането не е въпрос на външност или пари, а на присъствие, таинствена енергия, която някои мъже притежават и която кара жените да ги желаят, без дори да правят усилие. Ако не разбирате какво е това, ще продължите да гоните, но ако го усвоите, никога няма да се налага да преследвате отново. Затова останете до края, защото след като го научите, няма да гледате на привличането по същия начин. Принцип номер 1. Печели този, който мисли по-малко. Представете си, пишете на жена, а тя ви отговаря веднага, пита ви за деня ви, използва емотикони, дори ви пише повторно. Сега си спомнете моменти, когато тя отговаря след часове. Съобщенията й са кратки и тя никога не започва разговора. Кой от тези два сценария ви кара да мислите повече? Този, при който тя дава по-малко. Защото хората по природа ценят това, което е оскъдно. В отношенията важи същото правило. Този, който изглежда по-малко емоционално обвързан, винаги държи контрола. Това не е игра, а управление на вашите емоционални реакции. Ако овладеете стоическия принцип на безразличието, ще станете психологическа загадка, а жените не могат да устоят на загадки. Нека задълбаем. Жените не се привличат само от външност, пари или дори хумор. Те са привлечени от емоционална стабилност. Мъж, който не реагира бурно, независимо дали тя го игнорира, отменя планове или флиртува с други мъже. Това изпраща мощно подсъзнателно послание. Не зависи от теб за щастието си. И точно това е опияняващо. Представете си високоценен мъж. Моли ли се за внимание? Не. Ако жена отмени среща в последния момент, изпраща ли дълго драматично съобщение? Не. Той приема фактите, продължава напред и живее живота си. Това я кара да се чуди. Защо не го засяга? Защо не ме преследва като всички останали? Има стара поговорка. Жената се влюбва в отсъствието на мъжа, а не в присъствието му. Когато покажете, че сте емоционално независими, когато не реагирате отчаяно, тя започва да ви желае. Вземете известните стоически философи като Марк Аврелий или Сенека. Те са разбирали, че привързаността води до страдание. Когато се дистанцирате емоционално и останете безразлични, вие контролирате рамката на всяко взаимодействие. Не се поддавате на нейните настроения, тестове или игри. Вместо това, тя започва да се опитва да ви спечели. Ако овладеете изкуството на безразличието, не студеността, а емоционалната самодостатъчност, винаги ще контролирате динамиката. И най-добрата част? Жените дори няма да осъзнат защо са привлечени към вас. Това е подсъзнателна сила, която не могат да преодолеят. Принцип номер 2. Овладяване на емоционалната сдържаност. Жените ще ви тестват, не защото са жестоки, а защото са устроени да търсят силни, стабилни мъже. Ако реагирате емоционално, ревнувате, ядосвате се или се защитавате, вие проваляте теста. Но ако останете спокойни, веднага се отделяте от масата. Съществува древна дзен мъдрост, която гласи: мъжът, който контролира емоциите си, контролира света. Когато не позволявате на жена да диктува вашето емоционално състояние, тя ви уважава. Помислете върху това, защо жените са обсебени от мъже, които са емоционално недостъпни, защото те са непредвидими. Когато мъж е прекалено емоционален, това сигнализира слабост, но когато мъж контролира емоциите си, той е като крепост. Жените искат да изпитват емоции в една връзка. Ако можете да създавате емоционални възходи и падения, без да губите самообладание, тя ще ви желае. Ето реален пример. Жена започва малък конфликт, очаквайки вие да реагирате. Вместо да се впуснете в спор, вие спокойно казвате: «Виждам какво правиш. Ще поговорим, когато си готова». След това си тръгвате. Тя остава да се чуди защо не успява да ви разстрои. Тази мистерия я кара да ви мисли. Високоценните мъже разбират, че по-малко е повече.
Вместо да се обясняват прекалено, те оставят действията си да говорят. Вместо да се защитават, те запазват спокойствие. Тази сдържаност кара жените да се чувстват едновременно в безопасност и заинтригувани. Смъртоносна комбинация. Мъж, който овладее емоционалната сдържаност, е като книга, която не може да бъде прочетена. Тя прелиства страници, опитвайки се да ви разбере, но колкото повече се задълбава, толкова по-обвързана става. Ето как започва обсебването. Принцип номер 3. Законът на оскъдното. Ето я и жестоката истина. Жените не се обсебват от това, което имат, а от това, което могат да загубят. В момента, в който жена почувства, че сте сигурен избор, тя подсъзнателно ще ви подцени. Помислете, когато знаете, че някой винаги е на разположение, винаги ви пише първи, винаги ви отделя време, цените ли вниманието му или го приемате за даденост? Жените са същите. Те се нуждаят от усещане за несигурност, за да поддържат. Това не означава да манипулирате, а да имате живот толкова пълен и вълнуващ, че тя ще почувства, че трябва да се бори, за да бъде част от него. Вие не се правите на заед, вие сте заед. Не отговаряте веднага, не защото играете игри, а защото наистина сте ангажирани. Не отменяте плановете си за нея, защото времето ви е ценно. Жената иска мъж, който е търсен. Тя иска да чувства, че печели награда, а не че се съгласява с някой, който винаги е на разположение. Класически пример. Излизате на страхотна среща. На следващия ден тя ви пише, очаквайки обичайното «беше страхотно». Вместо това, вие отговаряте след няколко часа с нещо небрежно, без излишни емотикони, без отчаяние. Това я кара да се чуди. Дали мисли за мен? Изобщо му харесвам ли? Самата тази мисъл я кара да ви мисли. Законът на оскъдното работи във всеки аспект на живота. Луксозните марки го използват, знаменитостите го използват, високоценните мъже го използват, без дори да се опитват. Когато жената види, че не сте нейният приоритет, но все пак се наслаждавате на нейното присъствие, тя ще се бори за място в живота ви. Контролирайки достъпността си, предизвиквайки усещане, че може да ви загуби, вие обръщате динамиката. Вместо вие да я преследвате, тя е тази, която лежи будна, мислейки как да привлече вниманието ви. И точно така я карате да се обсебва. Принцип номер 4. Изкуството на контролираната мистерия. Помислете за най-увлекателните филми или книги, които сте чели. Какво ви държеше зацепен? Напрежението, неизвестността, усещането, че винаги има още нещо под повърхността. Сега приложете това към привличането. Интересът на жената се увеличава експоненциално, когато тя чувства, че има нещо у вас, което все още не е разбрала. Проблемът е, че повечето мъже разкриват всичко твърде рано. Те изпращат дълги съобщения за живота си, миналото, емоциите си, още преди тя да се е привързала емоционално. Но какво се случва, когато направите това? Тя спира да ви преследва. Губи интерес, защото мистерията е изчезнала. Най-привлекателните мъже са тези, които се разкриват на слоеве. Те оставят следи, но никога цялата история. Споделят преживявания, но не всички наведнъж. Отговарят на въпроси, но понякога по начин, който предизвиква още любопитство. Това е контролирана мистерия. Ето пример. Насреща тя пита: «Каква е мечтата ти?» Повечето мъже биха започнали дълъг монолог за целите си. Вие обаче спирате, усмихвате се и казвате: «Интересен въпрос, може би ще ти кажа на следващата среща». Бум! Тя е заинтригувана. Сега иска да знае отговора. От психологическа гледна точка хората са принудени да търсят затваряне. Когато нещо остава отворено, мозъкът им се фиксира върху него. Затова финалните сцени на филми са толкова ефективни. Трябва да приложите тази концепция във вашите взаимодействия. Забелязали ли сте как жените са обсебени от мъже, които са малко по-трудни за разбиране? Мъжа, който изглежда заинтересован, но не винаги го показва очевидно, това е защото несигурността поражда привличане.
Проучване, публикувано в Psychological Science, установи, че жените са по-привлечени от мъже, когато не са сигурни колко много мъжът ги харесва. Липсата на яснота увеличава преследването. Не е нужно да лъжете или играете игри. Просто не разкривайте всичките си карти твърде рано. Оставете я да ви открива част по част. Запазете малко от себе си скрито и тя ще се пристрасти към опитите да ви разбере. Принцип номер 5. Силата да си тръгнеш. Една студена твърда истина. Мъжът, който е готов да си тръгне, винаги държи преимуществото. Защо? Защото това показва, че той цени себе си повече от връзката. Жените тестват мъжете постоянно. Правят го несъзнателно, но го правят. Тя може да забави отговорите си на съобщенията ви, да флиртува с друг мъж пред вас или да създаде ненужна драма. Повечето мъже реагират, ревнуват, стават несигурни или започват да преследват още по-усилено. Но мъжът, който наистина разбира стойността си, той си тръгва. Не като тактика, а като отражение на високите му стандарти. Когато жената види, че не се страхувате да я напуснете, това предизвиква дълбока психологическа реакция. Това и казва: този мъж има опции, той не е отчаян, не е като другите. И изведнъж тя осъзнава, че може тя да е тази, която губи. Класически пример. Тя играе гореща студена. Един ден е внимателна, следващия – дистантна. Повечето мъже изпадат в паника и се опитват още по-силно да я спечелят. Но вие просто отстъпвате, спирате да инициирате, оставяте я да усети вашето отсъствие. И познайте какво? Това е моментът, в който тя започва да ви пише първа. Да се интересува, да се чуди защо се отдръпвате. Жените уважават мъже, които уважават себе си. В момента, в който толерирате неуважение, непостоянство или токсично поведение, вие намалявате стойността си в нейните очи. Но мъжът, който може да я погледне в очите и да каже: аз не преследвам, ако искаш да си тръгнеш, тръгвай. Това е мъжът, когото тя никога. Това не означава да бъдете груби или студени, означава да поставяте граници, да знаете кога да инвестирате и кога да се отдръпнете. И когато наистина усвоите този начин на мислене, ще откриете, че жените започват да ви преследват. Защото в дълбочина жената не иска мъж, който има нужда от нея. Тя иска мъж, който я избира, защото има опции и цени себе си над всичко. И точно така я карате да се обсебва. Заключение. Сега, след като разбирате принципа, който кара жените да се обсебват с вас, истинският въпрос е: какво ще направите с тази информация? Повечето мъже ще чуят това и ще се върнат към старите си навици – преследване, прекалено мислене и опити. Но вие, ако наистина усвоите това, ако го приложите, никога няма да се наложи да преследвате отново. Жените са привлечени от мистерия, сила и непоклатимо присъствие. И в момента, в който въплатите това, вие ставате незабравими. Ако сте намерили стойност в това, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за Stoic Guide и да споделите в коментарите. Кога сте усетили, че жена е магнетизирана от вашата енергия? До следващия път останете силни, фокусирани и оставете тях да ви преследват.